има един герой. За свободата ми се бори той. Горд, красив и умен, за времето си много буден. С очи сини като небето, коса златна като слънцето, храбър, силен и висок, скача дълъг лъвски скок. Левски, той патрон на моето училище, за турците страшилище, а петните закрили като рица, славната наша звездица. Но предател лошо помогна да загине. Ние вечно ще помним лъвското име. Там, близо до София, увисва на черно бесило нашето младо момче било. Сега за него песни се пеят и само хубави слова се леят. За героят не забравим, не спираме да скърбим. Уважаеми колеги, скъпи преподаватели, дечица, днес за 142 път целокупна България прекваря глава. Застиваме в минута мълчание и изразяваме своята съпричастност, своята болка, страдание, но по този начин даваме полет на мечтите за делото на апостола на свободата Васил Левски. Точно преди 142 години, само че тогава е бил ден вторник, студен, мрачен февруарски ден, на бесилото край София увисва нашият апостол. Но неговите завети, неговото дело продължава и до ден днешен да бъде в нас, да ни вдъхновява, да ни мотивира, за да има България. Колеги, на този ден аз се обръщам към всеки един, и към вас, и към тези, които отсъстват тук от строя. Поне за минута да помислим, да си дадем равносметка, дали има и дали носим една малка, нищожна частица от делото на Левски. И ще ви припомня една от неговите безсмъртни сентенции, думи, изречени в годините на черното робство. Нам трябва дела, а не думи, за да бъдем истински свободни. И да направя релация към днешно време, аз призовавам да пристъпим към дела. Стига сме говорили, за да има България поклон пред делото и саможертвоготовността на апостола на свободата Васил Левски. Като част от възпоменателното мероприятие, наши скъпи гости са преподавателите с ръководител госпожа Паунова от СОУ Васил Левски и тези прекрасни дечица от вокална група Славейчи. Да се насладим на техните умения. Това е радостта, това е нашето бъдеще.